Аре отново получавам, имаме човек за рекорд, втора игра подред. Само да ви кажа, благодаря ти, Рито. Благодаря ти, Рито. Това е the best system ever, човек. The best fucking system ever, Рито. Благодаря, че ме демот не ми даде шанс да се кача отново в Platinum 3 за втори път за 2 дена. Благодаря ти, Рито. Обясните ми да играе ли гора? Мисъл, ако играе гора, ми се пада някакъв фидер на топ или на мид. Ако играя мид или топ, гората ми е бафъкът нон-стоп, после почва да фидва, защото не е ганкал. И... Аз съм добър, бро, аз искам Diamond Border, с тези 100 платинум шит. Искам поне да е Diamond Border, за да мога когато почна новия сезон да имам шанс да ме пусне поне Platinum 5, да те не кажа 3, поне Platinum 5, за да мога по-лесно да закача вече. Искам шибания Diamond, брато. Как да стане? Виж ми шибаните игри. Как да се получи, бро? Погледни. 1.11. 1.11 лисен. Погледни тука. Къде е? 1.14, азир. The fuck, bitch. Искам... Няма играя, дец. Няма да играя. Джунгъл, ще играя. Айде, си, Дмитри. Бал съм. Тън. Я досах се и почнах да псувам, пичове. Бабка на работа. Be right back.